акционер, господин Петев. Още веднъж пред всички искам да благодаря, че той е с нас, сред нас. С него правихме един коментар преди малко, че в футбола всички брънки са като част от една верига. Дали футбол е малък, голям, дали е за деца или за големи, дали е професионалисти, аматьори, мъже, жени, това няма никакво значение. Футбол е царя и когато царя е силен, той е силен, защото поданиците му са заедно. Ние като поданици, независимо от различните звена, сме част от футбола и аз съм щастлив, че на това наше мероприятие присъства господин Петев с залог в бъдеще време, той да бъде част от наши сериозни начинания, мероприятия. Още веднъж благодаря и мисля, че може да пристъпим към жребия. Благодаря на всички, които уважиха нашето мероприятие. Всъщност да, има и един такъв момент, една малка благодарност от името на нашата асоциация. Използвам момента да връча един благодарствен плакет на господин Петев. Аз преди да пристъпим към жребия, само един въпрос към господин Петев, тъй като знам, че играе и футбол на малки въртички. Различна ли е емоцията или в футбол емоцията на професионални и на аматьорски ниво е една и съща? Добър ден от мен. С най-голямо удоволствие приех поканата да участвам в жребия днеска. Нали всички знаете, че професионалният футбол се разглежда в аматьорския и за мен винаги е така голямо удоволствие да участвам в такива мероприятия. Емоцията днеска, като говоря конкретно, е така голяма. Дали играеш аматьорски футбол, мини футбол или професионален футбол, винаги трябва да се стремиш да побеждаваш. Това още един път. Благодаря ви за вашата покана. Надявам се да изтегна добър жребий за всички. Като знам, че някой ще има недоволни, но това е жребий. Благодаря ви още един път. Тук да кажа да знам, че има лек конфликт на интерес, тъй като и отбора, в който аз участвам в жребия, така че господин Петев лека ръка. За Медиа Юнайтед внимайте там, да няма. Така, това е медийният отбор, сборният медийният отбор, който също участва тук. Да пристъпим към жребия, започваме с Софийския тимове от турната на поставяне.